престижна победа за първата ни ракета при жените Виктория Томова. Българката спечели с 7-5-6-2 срещу Анна Шмидлова от Словакия в първия кръг на тенис турнира в Майами с награден фонд 8,8 милиона долара. Това бе четвъртият двойбой между двете, като до този момент са си разменили по две победи. Томова намери място в схемата като щастлива губеща след отказване на американката Лорън Дейвис. В следващата фаза на турнира тя ще се изправи срещу световната номер 30 Даниел Колинс.